Драги Овен, как си? А как е твоят партньор или пък хората най-близо до теб? Сега е период, в който трябва да се замислиш за отношенията си с околните и да преосмислиш житейската си философия. Прекалено експанзивен в желанието си за независимост и своеравността от твоя страна, трябва да знаеш, че няма да се толерират от никого. Да направиш компромис понякога е неизбежно. Седмицата от 18 до 25 октомври ще изисква от теб да бъдеш себе си, устремен напред и много инициативен, както винаги. Ежедневието за теб ще бъде доста натоварено от всякакъв род ангажименти, лични и професионални. През следващите дни има шанс за успешна професионална реализация, а също и в доказването ти като авторитет в съответната област. А за теб, който все още ходиш на училище, ако вдигаш много ръка, ще получиш отлични оценки и похвала пред родителите. Все пак не забравяй да се учиш от везните. Бъди по-дипломатичен, за което ще спечелиш още повече съюзници и последователи. В понеделник и вторник звездните конфигурации показват, че ще бъдеш изключително активен и креативен в работата и учението си. Вторник и сряда ще имаш възможност да се срещнеш с приятели, с които да дискутирате важни и вълнуващи теми и да се отдадеш на приятни занимания. През почивните дни заслужено ще се отдадеш на спокойствие и много бързо ще се възстановиш за новите предизвикателства на следващата седмица. Така че бъди целенасочен в усилията си и резултатът ще е налице.